Така. Добре, вече здравейте официално на всички. Преди да сме започнали с презентацията, бих искала всъщност да споделя, само че трябва да си дръпна, може би, панелчето, да споделя няколко линка. Единия е свързан с YouTube канала на GreenWave на проекта. Вторият, след малко ще кажа малко повече думи. Вторият е свързан с Facebook страничката на проекта. И третият е свързан така. Вече третият е свързан с сайта на проекта. След маничко ще кажа малко повече за тях, но междувременно да си ги имате. И така, вече споделям и презентацията на цял екран. Така, проекта, първо ще ви кажа няколко думички за проекта GreenWave или Зелена вълна. Каква е целта му, какви са дейностите, които вече сме реализирали, а след това вече ще ви дам повече информация за това как можете да направите своя зелен бизнес план, как това е различно от обикновения бизнес план и също ще разгледаме кейс стъди или един добър пример за зелена инициатива, зелен кооператив. GreenWave или Зелена вълна, това е проект, който е кофинансиран от Европейския съюз, по-конкретно по програма Еразъм. Това е 2-годишен проект и всъщност той цели както да повдигне, разшири осведеността, т.е. да направи хората по-осведомени по зелените теми, тъй като, както знаем, това е една много актуална тема заради темпото, с което ние замърсяваме околната среда и съответните последващи ефекти върху живота на хората. Както цели да осведоми повече хора, така и да развие компетенции, свързани с екологичните въпроси. Също така цели да засегне проблема с младежката безработица, така че да направи младите хора по-подготвени за тези нови възможности, свързани с зелени или екологични работни места, или пък също така да им помогнат те самите да разработят своя собствен зелен екологичен бизнес. Така че има две основни цели. Едната е свързана с развиването на тези компетенции и осведоменост по тези въпроси, а също и старае се да подпомогне проблема с младежката безработица. Бих искала да отделя съвсем малко внимание на партньорите, тъй като този проект не е реализиран само от e-Academy и Business Academy, е реализиран заедно с други партньори, които са от различни европейски държави, от Португалия, Гърция, Кипър, Ирландия и още една организация от България. Така че всички тези 6 организации в последните 2 години са работили доста усилено, за да създадат доста материали и да реализират доста инициативи. Само искам да засегна, преди да мина към вече разработените материали, които всички вие можете да ползвате. Миналата година всъщност първо е проведено това сървей или тази анкета, да кажем, в която са зададени многобройни въпроси и на база на резултатите от тази анкета са вече набелязани конкретни теми и цели, които да бъдат реализирани през проекта. В тази анкета има въпроси както колко сте запознати с концепцията за кръгова икономика или колко сте запознати с концепцията за промяна на климата, така и въпроси като кои според вас са най-важните компетенции за един екобизнес или какви начини знаете за да разрешите екологични проблеми. Не случайно споделих в чата линка към това YouTube видео. Там можете да изгледате цялото видео, да
разширите знанията си и да видите другите хора какво мислят по тези въпроси. Също може да посетите и Green Wave Project страницата в YouTube, където има също други много интересни видеа. На база на тази анкета всъщност, която е разпространена във всички тези държави сред партньорите, са разработени тези компетенции, които са по-детайлно застъпени в проекта. Те може да ги разделим най-общо на две групи. Едните са така да се нарече, екологични, другите са по-бизнес, но всъщност едното и другото прелива. Така че има отделни теми като част от проекта, разработени както за това какво е зелен бизнес план, как да го разработите, като това как да наемете хора, които да притежават компетенции, свързани с околната среда, или пък как да измерите влиянието върху околната среда, така и как да развиете умения, свързани с това да мислите критично, да изграждате стратегии за развитие, как да управлявате информацията, как да решавате проблеми в своя бизнес, така че много са темите и всъщност след малко ще ви покажа къде може да намерите материали по всяка една от тази тема. Те са напълно безплатни, така че вие и ваши приятели могат да се възползват от тях. Една от инициативите по проекта всъщност е разработването на така наречения e-mapping tool. Той ви показва всъщност чрез този e-mapping tool, който след малко ще ви го покажа на практика онлайн. Ако се интересуват, тия материали са абсолютно безплатни и са изключително добри. Да, благодаря ти, Гери. Може би няколко пъти повече трябва да наблегнем на това, че те са безплатни и всички може да се възползвате от тях, може да ги разпространявате сред ваши познати, приятели, нали така? Да. Всъщност, чрез този e-mapping tool може да филтрирате и да търсите организации, възможности, инициативи, които са с екологична насоченост. И в момента, в който сме взели този скриншот, което е преди известно време, например в България имало 36 такива качени на сайта. След малко ще ви покажа, там има контакти, има социални медии за всеки от тези инициативи или пък организации. Също като част от проекта е разработен така наречения Job портал, което е също страхотна, много полезна инициатива, тъй като като част от този Job портал вие може да качите вашето резюме или CV, и също така може да търсите екологично ориентирани работни места. Ще ви го покажа след секунда, но може да, когато качите вашето CV, то вече ще бъде видимо за други. Гери? Искаш ли нещо да допълниш? Или? Не съм сигурна дали е от теб. И също така има така наречената платформа за учене, където може да намерите доста подробни материали по всяка от тези компетенции или теми. Така, още няколко неща. След секунда ще ви ги покажа и тях. Така. Сайта на проекта, който вече го пуснах в чата, е greenwaveproject.eu и всъщност може да достигнете всички от тези неща, дейности, които ви показах от този сайт. На първо място може да достъпите платформата. Това е платформата с материали за учене. Виждате, че тя ви препраща към друг сайт. Може да се регистрирате, просто цъкате логин, попълвате буквално 2 имена и имейл, не е нищо сложно. И всъщност, ето от тук може да видите моите курсове. Аз съм се регистрирала в момента в един, но ще се регистрирам за още няколко, за да видите всъщност как може да стане.
всъщност... Така, например, един от курсовете е EcoMindset. Това е един от 12-те курса, за които съм се регистрирала. Регистрирането е буквално с един клик, така че е доста елементарно. И вече тук може да видите Handbook, това е материала, има също презентации, има план за учене, така че може да намерите доста материали тук. Да. В момента не ми излиза, но по принцип всичките курсове са един по друг се появяват и може да се регистрирате за тях буквално с един клик. Нещо друго, което можете да намерите тук, когато кликнете на Toolkit и отидете малко по-надолу, има буклет. Това нещо е един материал, един файл, в който малко по-накратко са описани темите. Само пропуснах да кажа, че към момента са качени на английски, но в момента материалите се превеждат и съвсем скоро ще ги има и на български. Така че ще можете и на български да си ги четете. Също, ето от тук можете да намерите повече още други материали. Мапинг тула, за който ви говорих, ето така изглежда. Имате карта, но можете да скролнете и по-надолу. И всъщност тук виждате различни организации, които са с екологична насоченост. Например, Balkan Ecology Project. Когато отидете, има телефон, имейл и когато отидете малко по-надясно, адрес, уебсайт и връзка към социални мрежи. Или пък, например, не знам, виждате доста са, така че ако имате интерес в тази сфера, можете да ги разгледате, може би ще имате интерес както като потребители, така и като човек, който може би си търси работа в тази сфера, така че може да ви е полезно. Нещо друго, както казахме, така ще дам назад, е въпросния job портал. Така, ето тук може да видите различни обяви за работа с екологична насоченост, като в момента се пълнят още възможности. Може да използвате менюто за търсене, като зададете ключова дума, локация и вида на възможност, която търсите. Можете да добавите своето резюме, просто трябва да се регистрирате на платформата. Още едно нещо има, което е много интересно и което е разработено като част от GreenWave. И то е игра, която е много интерактивна. Всъщност тя цели да повиши информираността относно екологичните въпроси и теми. Сега аз няма да влизам, но за целта ви трябват и компютър, и телефон. И всъщност трябва да си свалите играта на телефона от тук, през телефона, и всъщност да влезете и през компютъра. И през телефона сканирате едни картинки, появяват ви се едни ситуации, разкази и вие избирате отговори и интерактивно получавате повече информация. Така че насърчавам ви да пробвате играта, защото наистина е много увлекателна. Връщам се към презентацията. Така. Тук имаме един слайд за въпросния буклет, който вече ви показах от едно от менютата. Се стига до него и въпросната игра. От основния сайт също може да влезете на нея. И така. Това е съвсем накратко за дейностите на проекта, но аз ви насърчавам да влезете на Facebook страницата на GreenWave, в YouTube GreenWave Project, както и в самата платформа. Ако имате въпроси, моля да ги пуснете в чата, тъй като мисля, че в момента сте мютнати, но може да ги задавате и в чата и ще направя всичко възможно да ви обясня.
А сега ще ви разкажа малко повече за това какво е бизнес план, каква е разликата между обикновен и зелен бизнес план и как може да направите своя собствен зелен бизнес план. На първо място бих искала да разгледаме и да изясним всъщност какво означава това да имаме устойчив бизнес и какво означава да имаме нормален бизнес, конвенционален бизнес. И между двете има разлика, а именно тя е следната, че когато говорим за един конвенционален бизнес, неговата основна цел е печалбата, т.е. генерирането на печалба на финансов излишък. Да, обаче всеки бизнес създава дали позитивен или негативен отпечатък както върху околната среда, така върху обществото, здравето на хората и върху икономиката. Разликата между конвенционалния и устойчивия бизнес е, че конвенционалният се фокусира само върху икономическите аспекти и икономически отпечатък, докато устойчивия бизнес той има три основни фокуса, както икономически, така и екологичен, така и обществен. И всъщност, ако разгледаме дефиницията, определението на устойчив в речника, първото значение е успяваш да продължи във времето, в дълъг период от време. И всъщност, когато говорим за устойчив бизнес, ние мислим как в дълъг период от време този бизнес може да просъществува икономически, да, но в същото време мислим в дългосрочен план какъв е отпечатъка върху околната среда и върху обществото. И в времето се е развило второто значение на устойчив, а именно въздействащ или направен по начин, по който въздейства малко, минимално върху околната среда. И за това успяваш да продължи дългосрочно. Така че, когато чуете някъде устойчиво развитие, понеже това на мен ми се случва ежедневно да го чувам, и преди не съм си давала сметка какво значи точно устойчиво развитие. Било едно от тези модерни думи и изрази. Всъщност устойчиво развитие е такова развитие, което взема под предвид не само икономическите аспекти, ами и екологичните и обществените. И така, бизнес модел. Какво е бизнес модел? Това друго трудно словосъчетание. Бизнес модел, той включва много неща, но неговата цел е да покаже как един бизнес работи и как създава стойност за своите свързани лица, било то клиенти, било то общество, било то други, например, служители и така нататък. В един бизнес модел той включва различни аспекти, показва каква е стойността, какво е уникалното нещо, което този бизнес създава. Също така показва как се управлява бизнеса, как се достига до клиента, какви са продуктите или услугите, какви са основните разходи, какви са приходите и така нататък. Много неща са. Но след малко ще покажем един бизнес модел, един темплейт, който много по-лесно го прави и много по-разбираемо. И така, бизнес план, едно друго словосъчетание, бизнес плана всъщност съдържа вашия бизнес модел. Той съдържа и други неща, но най-основното нещо, което съдържа е бизнес модела. Бизнес плана е нещо много основополагащо, когато стартирате своя бизнес, и един съвет, който бих дала, е да направите сами своя бизнес план, тъй като минавайки през този бизнес план, вие ще научите много неща за своя, надяваме се, успешен бизнес. Бизнес плана помага да разберете и изясните за себе си на първо място какви са целите на вашия бизнес и как планирате да ги постигнете. И също бизнес плана е един основен инструмент, който се изисква, когато започнете да търсите финансиране. Било то от инвеститори, било то от банки, бизнес плана ще е нещо, което винаги ще ви поискат.
И така, просто за малко повече яснота, в бизнес плана със сигурност трябва да включите описание на вашата фирма, какви са нейните бизнес цели, каква е структурата, какви са продуктите или услугите, които създавате и предоставяте, какви ресурси ключови ще имате нужда да ползвате и вложите в своя бизнес, какъв е мениджмънта, кой управлява тази фирма, как се управлява, какъв е финансовия план, каква е структурата на разходите ви, каква е конкуренцията и така нататък, и така нататък. Доста неща са. Ние ще обсъдим една част от тях днес. А именно ще ползваме така наречения бизнес модел Canvas или Canva, също на български често съм срещала да му казват, който е един много лесен, приятен инструмент да структурирате своята бизнес идея. Вие можете както да вземете химикал и лист и да го начертаете на един лист хартия, но всъщност има и много вече такива сайтове, които са безплатни и като с залепващия листченца все едно можете да си разнасяте информацията, да я коригирате и така нататък. Всъщност нещо, което може би е важно да отбележим е, че бизнес модела не е нещо, което правите еднократно, докато структурирате първоначално идеята си, ами това е нещо, което може да се развива. Това може да го преглеждате, може да го ползвате за нов продукт, може да го ползвате и за целият ви бизнес, как да го структурирате и в последствие отново и отново да го преглеждате, да намирате нови начини, по които да стигнете до клиентите, да предефинирате връзката с тях, да предефинирате начина, по който получавате прихода си и така нататък. Та основните елементи на един такъв бизнес модел. Това нещо, което може би на първо място трябва да дефинирате е Value Proposition или каква е уникалната стойност, която вашия бизнес създава. Какво е уникално във вашия продукт или услуга, което всъщност никой друг на пазара не предлага. Защо клиента ще избере именно вас? Какво е уникалното за вас и вашия продукт? Също така, трябва да дефинирате какви са ключовите дейности, които трябва да извършите. Дали ще е производство, дали ще е подбор на кадри, дали ще е изграждане на уебсайт, дали ще е нещо друго. Всичко това трябва да е описано в графата ключови дейности. Има и графа ключове ресурси. Тук вие ще изброите всички ресурси, без които вашия бизнес не може да оперира. Дали това ще са някакви материали физически, или пък това ще е уебсайт, или ще е човешки ресурс, може да е всичко, но всички тези ресурси, без които не може да оперирате. Ключовите партньори са друго важно поле. Това не са само вашите клиентите, те не са ключовия партньор. Ключови партньори могат да са вашите доставчици, може да са правителствени агенции или организации, така че може да са много различни. Може да са някакви организации от неправителствения сектор, може да имате различни ключови партньори. Също така, вие трябва да дефинирате какъв вид ще е връзката с вашите клиенти. Тя може да е, например, много лоялна връзка, в която вие наживо виждате и общувате с вашите клиенти и те получават и усещат това специално отношение. И за това идват при вас, но може да е и по-анонимна връзка, например, ако си помислим за някаква онлайн търговия, в която клиента, който поръчва, никога не се среща с създателя на сайта. Така че вие трябва да дефинирате. Също връзката може да е към клиент или може това да е връзка към бизнес, ако продавате на цели организации нещо, а може да продавате и на физически лица. Така че вие трябва да го определите тук. Нещо друго, вие трябва да определите какъв е сегмента на вашите клиенти, т.е. дали това ще е продукт или услуга за масова употреба
или ще е някакъв бутиков продукт за специална ниша хора, които са склонни да платят по-висока цена, само за да получат продукт от тези материали и да знаят, че техният продукт е екосъобразен, че спазва етични и морални принципи, че, например, ако да кажем, примерно, ако се изработват дрехи, че тези дрехи са изработени от естествени материали, че не са използвани деца, за да ги изработват и така нататък, и така нататък. Така че вие трябва да определите какъв сегмент ще таргетирате, да определите също така каналите, през които вие ще, или по-точно вашия продукт ще достигне до крайния клиент. Да, това е вида дистрибуция, който ще ползвате. И не на последно място, двете може би най-стряскащи полета за повечето хора. Структурата на разходите. Тук трябва да изброите вида разходи, например заплати, осигуровки, офис, изграждане на уебсайт, материали, ако има. И не на последно място, приходите ви. От какво ще имате приходи? Можете понякога да имате различни потоци на приходи и за това пише потоци. Защото може да имате както приход от продажба на стока, на продукт, така и от услуга. Може да имате повече от един канал. И така. Това е бизнес модел Canvas, конвенционалния. За един конвенционален бизнес това е достатъчно. Както говорихме обаче, конвенционалният бизнес има един фокус и той е печалба, само икономически, докато устойчивия бизнес има три фокуса. Икономически, екологичен и обществен. И за това, когато говорим за зелен бизнес модел, всъщност имаме три пласта. Икономически пласт на бизнес модел Canvas, социален пласт на бизнес модел Canvas и екологичен. И в тази презентация всъщност ще разгледаме до края един добър пример за зелен кооператив. Да, за зелен кооператив, който е взел всички тези неща под внимание. Примерът не е от България, то е от Португалия, но аз съм убедена, че в България има също много такива добри инициативи, които могат да бъдат описани и разказани. Т.е. кооператива се казва Фрутафея. Това означава грозни плодове. Той таргетира един специфичен проблем. Може би много от вас не са се замислили, но когато влезем в супермаркета, в големите супермаркети, често ние намираме плодове и зеленчуци, които изглеждат като по кълъп. Всичките са горе-долу еднакъв размер, еднакъв цвят, еднаква форма и изглеждат много добре еднакво. Обаче това, за да се случи, означава, че е правена предварително селекция. Всъщност всички големи супермаркети, не само в Португалия и в България, в цяла Европа, правят селекция и всъщност когато производителя изпрати своята продукция, супермаркета сортира още преди да влязат в склада плодовете и зеленчуците и изкупуват само тези, които изглеждат с горе-долу еднакви размер, цвят и форма. И това, което се случва с остатъка от продукцията на фермерите, е, че тя отива на сметищата и започва там да гние. И това нещо има негативен отпечатък върху околната среда, който може по установени методи вече да се измери. И за това е създадена Фрутафея кооператива или грозни плодове за целта да реши този проблем. Какво правят те? Те отиват при фермерите, изкупуват на по-ниска цена тези плодове и зеленчуци, които са така наречени те грозни, защото не са харесани от супермаркетите. Те не са с по-лошо качество като хранителна стойност, но просто не са красиви. Изкупуват ги, транспортират ги до няколко конкретни локации и там ги продават на много по-ниска цена. Като те са кооператив, защото всъщност всички техни клиенти са предварително регистрирани. Те плащат, мисля, че 4 или 5 евро годишна такса
за да участват в кооператива и след това всяка седмица отиват да си вземат по 5 кг плодове или зеленчуци за точно 5 евро. И така, грозни плодове, това, което целят, е не само да решат този проблем, а и да променят навици на консумация на хората, да накарат хората да разберат, че това, че един плод е малко по-грозен, с малко по-различна форма или цвят, не означава, че е от лошо качество. И всъщност това, което те правят, е, че на първо място намаляват отпадъка, защото всички тези плодове и зеленчуци те не отиват на сметището да гният, а стигат до потребителите. Те създават ценност, защото на първо място потребителите могат да си закупят ефтини и локални плодове и зеленчуци сезонни, защото им струва само 5 евро да купят 5 кг. И също така подпомагат производителите, фермерите да получат допълнителен приход, защото иначе няма да получат никакъв от тази продукция. Те помагат, всъщност те правят така, че вложените вече енергия, вода, земя, да не са използването на земята, работата да не са на празно, защото тези плодове и зеленчуци, те вече са произведени. В тях вече са вложени вода, енергия, труд, които сами по себе си те имат екологичен отпечатък. И също така те повдигат тази дума сигурно отново ще я объркам, но те повдигат информираността на хората относно този проблем. И така, съвсем набързо ще мина през икономическия слайд или стандартния бизнес канвас модел, така че да го разгледаме веднъж с примери, на вас да ви стане много, много по-ясно, тъй като теоретично знам, че за всички е объркващо. На първо място бих почнала от value proposition или каква е уникалната стойност, която грозни плодове кооператива създава, а именно това са сезонни местни плодове и зеленчуци под пазарна цена, които те предлагат на своите участници в кооператива. Дейностите, които те извършват, са логистика на местата, на които раздават плодовете, маркетинг, за да могат да достигнат до своите потребители, договаряне с производителите, тъй като те трябва да сключат сделка предварително, и транспортиране на плодовете и зеленчуците от фермерите към града. Необходимите ресурси са всъщност изграждането на бранд и човешки ресурси, тъй като им трябват няколко служители и доброволци, които извозват от фермерите до точките на разпределение въпросните плодове и зеленчуци и ги раздават на хората. Партньорите им са фермерите, локалните асоциации и доброволци. Доброволци, защото те ползват хора, които на доброволно начало отиват и раздават, помагат в тези точки на дистрибуция на плодовете и всъщност в замяна доброволците получават една касетка всяка седмица сезонни плодове. Локалните асоциации, защото всъщност ако някой не си вземе касетката и останат всъщност плодове и зеленчуци, които не са раздадени, Фрутафея ги раздават на други асоциации, които вече ги носят на други хора, които се нуждаят от храна. И така връзката с клиентите е много лоялна и се създава в тези точки на раздаване, на разпределение на плодовете и зеленчуците, защото няколкото служители и доброволци всъщност те са посветени на каузата за опазване на околната среда и те всъщност искат да създадат лична лоялна връзка с всичките си участници в кооператива. Сегмента, който те таргетират, това са хора от местната общност, които работят или живеят близо тези точки на разпределение, или пък хора, които са изрично посветени на каузата за опазване на околната среда и искат да подкрепят инициативата.
Каналите, през които достигат до своите клиенти, са уебсайта и точките на разпределение. Разходите са разходи за транспортиране, разходи за плодове и зеленчуци, които те плащат на фермерите, както и няколко заплати, услуги като счетоводство и уебсайт. Приходите идват от два канала. Както вече споменахме, всички участници в кооператива плащат 5 евро годишна такса и също по 5 евро за 5 кг кутия с плодове и зеленчуци. И това е икономическия слой на бизнес модела. Тук ние вземаме предвид това как достигаме до клиента, как печелим, какви разходи правим, но не вземаме предвид какъв е отпечатък върху околната среда. Това нещо се взема предвид в екологичния слой на бизнес модел Campus. И всъщност тук вземаме предвид във всеки един етап от живота на нашия продукт, какъв е отпечатъка. След малко ще разгледаме малко по-детайлно тези етапи от живота на нашия продукт, но в случая става дума за 5 кг. Измерва се отпечатъка върху околната среда на тези 5 кг плодове и зеленчуци, които те умножават по броя на своите потребители за една година. Тоест, те смятат отпечатъка за една година колко е на всички плодове и зеленчуци, които продават. Те всъщност нямат производство. Единствената дейност, в която имат отпечатък, е транспортирането, тъй като те не ги произвеждат, а ги купуват на готово в тези плодове и зеленчуци. И в материали са сложили кутии и турби. Всъщност това, което те правят е, че раздават кутии и платнени турби. На първия ден от годината, в който раздават плодове и зеленчуци, но са взели предвид, че може би хората ще ползват допълнителни турби и затова сте го заложили отпечатъка върху околната среда. Доставчици или пък аутсорсинг са посочили фермерите, тъй като въпреки, че те самите не произвеждат плодовете и зеленчуците, те трябва да вземат предвид отпечатъка върху околната среда, който се създава при производството. Мисля, че така е по-добре. Малко повече светлина. Нещо повече, това, което трябва да се вземе предвид във връзка с околната среда и отпечатък върху нея е фазата, в която потребителите ползват продукта. А именно, вероятно ще има хора, които ще отидат от точката на разпределение и ще си вземат кутията и след това ще пътуват дали с кола или с автобус до техните домове. И всички знаем относно емисиите, които се отделят от транспорта, който ние ползваме, и за това нещо е заложено да се сметне какъв е отпечатъка от такъв потенциален транспорт. Дистрибуцията, това нещо е по време на място, където се раздават плодовете и зеленчуците, какъв може да бъде отпечатък, например, ако се ползва енергия и така нататък. И момента на краен живот на продукта, а именно отпечатъка е, че имаме по-малко гниещи плодове в сметищата. Сега вземаме предвид положителните и негативните, по-конкретно какви са положителните и негативните аспекти върху околната среда. Положителните са, че има по-малко изхвърлена храна, което има позитивен ефект върху климата, но потенциално има един риск за негативен ефект и той е свързан с това, че е възможно част от хората, които по принцип преди това са потребявали от супермаркетите, да започнат да потребяват от кооператива и всъщност в супермаркетите да се изкупуват по-малко от зеленчуците и плодовете, една част от тези, които остават в супермаркетите, да гният и те в крайна сметка да отидат на сметището.
Това е потенциален негативен ефект, който трябва да се вземе предвид. И така малко повече информация за това как всъщност се смята всичко това по тези квадратчета. А именно има разработена методология, която взема предвид на първо място живота или цикъла на живот на всеки един продукт. Тази методология, между другото, се използва не само за изчисляване на екологичен отпечатък, за други цели също, но и за тази цел. И всъщност, ако погледнем тази схемичка, това са етапите от цикъла на живот на един продукт. На първо място се добиват някакви сурови материали. Този добив има някакъв отпечатък върху околната среда. След това тези сурови материали се влагат в производство. Това производство отново се ползват, може би се ползват машини, енергия, вода и така нататък. И може би се изпаряват някакви вредни газове или има друг суров, такъв твърд остатък. И това нещо също има отпечатък върху околната среда. След това, след като е произведен един продукт, той бива транспортиран към клиента, което отново поражда отпечатък върху околната среда. Било то във всеки един момент отпечатък може да е позитивен или негативен, така че моделът взема предвид и позитивните и негативните аспекти. След като продукта стигне до клиента, той започва да се използва от клиента, което също поражда някакво влияние, въздействие върху околната среда. И на последно място този продукт бива или рециклиран, или изхвърлен, което или пък по някакъв начин пригоден за последваща употреба, но това също има някакъв отпечатък. И така, всъщност този модел, който оценява всяка една от тези фази на живот, стадии на живот на продукта, този модел ни помага да измерим въздействието върху околната среда. Как става това? Като на всеки един от тези етапи, които разгледахме, тук са показани просто в колонка, а не в кръгче, се взема предвид какъв енергиен ресурс е вложен, какви материали са вложени, някакво транспортиране, ако се случва, във всеки един етап какво е вложено и във всеки един етап какво излиза, какви емисии излизат към въздуха, към водата, към земята и какъв твърд остатък остава. Всяко едно от тези неща се изчислява в килограми, обем, тегло и така нататък. И съответно има конкретни формули, вече стандартизирани, по които се знае, че, например, еди колко си, какво количество емисии, това нещо има такъв отпечатък върху околната среда. И така, връщаме се на кооператива Грозни плодове. Тук всъщност те са избрали 18 индикатора, които са свързани с околната среда. 18. И за всеки един те са изчислили по този начин какво е вложено, какво се е случило и какво е излязло. За всеки един от тези 18 индикатора са изчислили какво е въздействието върху околната среда. С оранжево може да видите изчисленията с фрутафея или с техния, ако съществува техния кооператив, а в синьо, ако не съществува техния кооператив. И това, което е интересно всъщност е да видите, че за някои от индикаторите е по-добре за околната среда с тях, но за други е по-добре без тях и това е нормално. Защото, например, това да съществува този кооператив означава, че се ползва транспорт от производителя, от фермерите до града, което поражда емисии, и тези емисии замърсяват въздуха, знаете. Така че такива индикатори са промяна на климата или пък какво друго,
токсичност на сладката вода или пък намаляване на озоновия слой, така че различни токсичност върху човека, различни индикатори. И всъщност това, което те са сметнали, само един пример, е, че за промяната на климата, всъщност тяхното изчисление показва, че ако го има кооператива, за всеки 1 килограм плодове и зеленчуци, които са продадени, има 0,14 кг по-малко еквивалент на въглеродни емисии. Така че е позитивен, нали, позитивно е въздействието и виждаме, че нали, оранжевото е по-надолу от синето. Така, отново за този индикатор, свързан с промяната на климата, всъщност тук е малко по-ясно, може би. Ако няма кооператив, производство на плодове и зеленчуци поражда някакъв отпечатък. Ако го има кооператива, също го има отпечатъка. Тези плодове и зеленчуци така или иначе са произведени. След това, ако няма кооператив, няма производство допълнително на чанти, кутии и няма транспорт към клиента. Но има негативен отпечатък, свързан с изхвърлянето на тези плодове и зеленчуци, които след това гният по сметищата. Ако има кооператив, отново има производство. В този случай има производство на торби и кутии. Те пораждат негативен отпечатък върху околната среда, а също и транспорт. Обаче го няма негативния отпечатък, който идва от гниенето по сметищата. И в крайна сметка виждаме, че специално за този индикатор е по-скоро позитивен ефекта, когато има кооператив. В крайна сметка това са финалните резултати от всички тези 18 индикатори и можем да видим, че е по-добре, когато има кооператив. Това е чисто от екологична перспектива, но когато говорим за устойчив бизнес, има още една перспектива и тя е социална. Това е всичко, което влияе върху социума, свързано с нашия бизнес, както и върху здравето на хората. И съвсем набързо ще минем през този социален слой на бизнес модел Canvas, а именно социалната добавена стойност. Тя не е свързана с това, че са продадени още толкова килограми плодове и зеленчуци на по-евтина цена. Тя е свързана с това, че се таргетира проблема с храна, която не бива потребена и бива изхвърлена. Също така и, че дава възможност на местните общности да се включат в решаването на този проблем и да участват и да намаляват отпадъка от хранителни продукти. Governance, това означава вида на управление, тъй като това е кооператив, това е един вид социална организация с нестопанска цел, всъщност има много прозрачен начин на управление и той е движен от социума, защото всъщност всички тези участници в кооператива, те участват за вземането на решения. Когато става дума за ресурси, от социална перспектива, това са служителите. Те имат споделена отговорност при вземането на решения. А също така има много силна връзка с клиента, тъй като 100% от техните служители се срещат с клиенти. Относно местните общности, те имат към 2017 година това 87 фермери, 180 доброволци, 750 участници в кооператива или клиенти и само забележете 3000 чакащи да се включат. Така че очевидно са станали доста популярни и желани за стойността, която дават на своите участници и клиенти. Те също така правят регулярно
Workshopи с местните общности, за да повишават информираността по тази тема и интегрират своята дейност с други социални проекти. По отношение на културата, която създават или отпечатък върху културата, това е, че промотиват активното участие на хората в въпросите, свързани с изхвърлянето на храна. Това, което коментирах в източника на модела, или по-точно разглеждането на този случай, беше, че е много трудно да се оцени какъв е мащаба на техните дейности, тъй като всъщност проектът е бил репликиран и в други държави и в други общества. Така че, да, трудно да бъде оценен, но имат над 200 появи в преса, над 900 ключови стейкхолдери и, както вече споменах, 3000 души чакащи да се включат. Относно крайния потребител, те целят да повишат гражданското участие и също да направят възможен достъп до плодове и зеленчуци под пазарната цена за своите потребители. Социалният позитивен ефект, най-общо, е, че се намалява проблема с изхвърляне на храна, която гние по сметищата, въвличат също така местните общности в този проблем и повишават информираността относно изхвърлянето на храна и също относно консумирането на здравословна храна. Потенциалният негативен ефект в социалния слой е същия, който е посочен, че е възможно част от храната в супермаркетите, тъй като хората вече купуват от тях, а не от супермаркета, да се изхвърля, което няма как всъщност да бъде оценено. И така, тъй като темата е бизнес план, конвенционален или зелен, той винаги трябва да включва една финансова част. Съвсем леко ще засегна нея. Знам, че тя е по-сложна, но съвсем леко я засягам и след това ще се ориентираме към заключение на тази тема. Относно финансовия план, нещо, което трябва да знаете е, че първото нещо, което може би трябва да подготвите, е да разпишете своите различни видове разходи. Така са направили и кооператива Грозни плодове и именно са разписали, те имат нужда да плащат заплата на един мениджър за 2 месеца, както и разходи за това да пътува до фермери в близост до града и да сключва с тях сделки. Преди да започнат да стартират проекта, преди да започнат да изкупуват плодовете, те са преценили, че 2 месеца един човек ще работи, ще ходи да сключва сделки с фермерите, те трябва да му плащат заплата и трябва да му покриват разхода за транспорт. На следващо място те трябва да имат уеб страница, която трябва да бъде поддържана и за това ще имат разход. На тази уеб страница, която вие също може да отворите, когато напишете в Google, има си английска версия. Всъщност не просто има много информация, която може да е ценна за едно активно общество, но на тази страница хората могат, например, да кажат: аз тази седмица няма да съм в града и няма да взема кутията си. И по този начин кооперативът може да преразпредели кутиите по-ефективно към други асоциации, които носят храна на хора в нужда. Също така имат разходи за материали, например, трябва им посттерминал, трябва им компютър, принтер, въпросните кутии и торби, за които споменахме. Също трябва им везна за измерване на теглото и разпределянето на плодовете и зеленчуците по кутиите.
които тези неща те трябва да ги закупят еднократно, но все пак услуги, например, телефонни оператори, найем на офис, счетоводни услуги. Друг голям разход, който те имат, е закупуването на камион, съответно застраховка, всички разходи по прехвърляне, гараж, наем на гараж и данък. И след това имат разходите, свързани с покупката на плодовете и зеленчуците всеки път, всяка седмица, и транспортирането им до града, т.е. бензин. Така че за вашия бизнес план вие също трябва да направите тази бърза табличка и да прецените какви са видовете разходи. Нещо друго, което е много важно да бъде част от вашия бизнес план, и което всеки инвеститор или банка биха искали да видят, това е проекция всъщност на вашите бъдещи приходи и как и в кой момент инвестицията ви първоначалната инвестиция ще се изплати. Така че един инвеститор иска да знае кога парите, които е инвестирал в вашия бизнес, ще се възвърнат. Добра практика е да имате различни сценарии: песимистичен, реалистичен и оптимистичен. Те имат 3 сценария. Единият сценарий, ако имат една точка на разпределение или продажба, 2 и 3. И така, ако оперират една година по тези два индикатора, Net Present Value и Internal Rate of Return се казват, те са, може би, най-лесните и достъпни индикатори да сметнете кога инвестицията ви ще се възвърне. Се вижда, че всичките числа тук са отрицателни. Това означава, че през първата година инвестицията им няма да се възвърне, без значение дали имат една, 2 или 3 точки на продажба. През втората година, ако имат една точка, виждаме, че все още инвестицията ще им е на минус. Обаче, ако имат 2 или 3 точки, вече започват да са на плюс. И от третата година, вече дори да имат само една точка на продажба, инвестицията им ще е позитивна. Така че това нещо в момента няма да задълбавам точно как се смята. Разбира се, за да сметнете част от нещата, трябва да проучите за този тип сектор или този тип услуга или сток, която предоставяте, каква е стандартната възвръщаемост на други конкуренти или други бизнеси в сектора. Трябва да си направите проекция на своите приходи и на своята печалба, което е вашите приходи минус вашите разходи. И след това вече можете много лесно по формулки да сметнете кога очаквате инвестицията ви да се възвърне. На последно място още малко информация. Нещо, което е важно да насмятате, е каква част от разходите ви са фиксирани и каква част от разходите са променливи. И кои са големите разходи и кои са малките разходи, за да можете вашия бизнес да може да функционира. Променливите разходи, това са разходите, които се променят с всяка единица продаден продукт, т.е. те се менят на единица. А фиксираните, те си вървят без значение дали тази седмица продадете и една единица или 0 или 200. Променливите разходи при Fruitapedia, това са разходите, свързани с транспорта и покупката на плодове и зеленчуци. Тоест има значение дали ще купят 50 или 500 кг или 10 тона. Цената ще зависи от теглото. А пък техните фиксирани разходи са за заплати, без значение дали върви бизнеса или не, те имат договори и трябва да плащат заплати. Трябва да плащат счетоводство, трябва да плащат за поддръжка на уебсайт, трябва да плащат за амортизация или по-точно да включат в своята калкулация амортизацията на закупения камион. И от това, което виждате от тази табличка, всъщност, че почти всичките им променливи разходи са свързани с закупуване на плодове и зеленчуци, което е доста логично. Това няма как да се избегне като цяло. А от фиксираните са свързани с заплати, като те, както споменахме, ползват и доброволци, за да минимизират своите разходи за заплати.
И така, горе-долу почти половината им разходи са за плодове и зеленчуци, почти половината са заплати, другите са доста дребни разходи. И така, мисля, че това е всъщност последния слайд от моята презентация за това какво е зелен бизнес план, как той се различава от конвенционалния и малко така информация как вие може да създадете вашия собствен бизнес план, конвенционален или зелен. И това беше един добър пример. Искам отново да обърна внимание на уебсайта на GreenWave проекта, където може да намерите много информация, много материали по всичките тези компетенции. Може да качите своето CV и да търсите работа, свързана с екологични аспекти по някакъв начин. Може да намерите различни организации с екологична насоченост и също така може да играете нашата игра. Може да видите и Facebook страницата, както и да посетите YouTube канала на GreenWave проекта. Ако имате някакви въпроси, мисля, че сега е момента да ги зададете. Добре, не виждам такива. Благодаря на всички за участието. И все пак, ако възникнат някакви въпроси, разбира се, винаги можете да се свържете и на чрез Facebook страницата с нас. Допълнително може да посетите и Facebook страницата на eBusiness Академия в Facebook, където можете да видите информация както за този проект, така и за други предстоящи проекти. Facebook страницата е eAcademy BG. Благодаря отново за вниманието и ако нямате въпроси, мисля, че можем да приключим. И така, хубава вечер пожелавам на всички.